За водата и за Перник сигурно още интересни неща ще изкачат. Все пак, разбира се, чакаме и прокуратурата какво ще разследва, как ще разследва и какво ще ни каже на нас. В студиото обаче вече е Христо Радков от Българското обединение на шофьорите. Добро утро, добре дошъл, господин. Добро утро. Хайде да започнем накратко с това, което коментирахме с общинските съветници буквално преди минути. Ще имаме малко по-високи данъци за колите. За старите, разбира се, в зависимост от това с какъв евростандарт са конските сили и при сделките, обясняват ни екоефектите. Много пъти сме го коментирали с вас, затова един бърз коментар вече е факт. Буквално след няколко часа я влиза в сила. Никой не отчита, че от 1 април до 1 ноември в София нямаме проблеми с въздуха, когато трафик е много по-голям. Следва ли от това някой да се замисли и най-после да разбере, че автомобилите не са основен замърсител? Основният замърсител е горенето на твърди горива и отоплението с тях. Само че трябва да започнем да мислим екологично, като Грета Тунберг. А който иска да мисли като не, да мисли, аз не искам. Аз искам да съм реалист. Не искам да мисля някъде в бъдещето. Има и нещо друго, което много хора не го отчитат и много експерти го премълчават. Винаги говорим за въглеродните емисии. Ако в един момент въглеродните емисии на Земята изчезнат, ще изчезне и фотосинтезата. И какво ще ядем тогава? Така че нека не бъдем по-католици от папата. Нека когато някой говори нещо, то да има основание защо го говори. И ще цитирам моя приятел професор Рачев, който казва, че в момента Земята е възможно най-зелена от цялото си съществуване. И това не се дължи на човешката дейност. Това са просто циклични промени, които сега е дошло, така е станало. По същия начин в София всяка година, октомври, края, ноември, декември и януари някои дни, имаме едно сериозно задимяване, защото имаме образувал се антициклон, който дава високо атмосферно налягане и не разрешава всички изпарения от нас, които произвеждаме, и не само това, и които се идват в котловината, ветровете, които докарват, не позволяват те да се дигнат нагоре. Ако си спомняте 80-те, 90-те години, когато колите бяха значително по-малко, в София имаше същите мъгли. Така че, нека не се занимаваме с автомобилите. Ако някой иска да вземе повече пари от това, както вашите предишни събеседници казаха, коледната сорвачка или новогодишната сорвачка, не разбрах какво точно имаха предвид. Еми да, ето, видяхме сорвачката, а темата, за която сте ме поканили основно, да, бонус-малус, е тоягата след сорвачката. Ама нали, първо ще вземе сорвачката. Сега тази тояга, както казвате, трябваше да идва сега 2020, отложихме я. Ще мислиме пак, чакаме официални нови решения за обществено обсъждане сега януари. Това ни казват от Комисията за финансов надзор, като разгледат всички 700 предложения, 50 становища или може и обратното да беше. И чакай евентуално 2021 може да има тояга. 2020 ще е годината, в която ще събират данни. Така са ни казали. От 2021 влиза. Да, тоягата ще влезе с закъснение, когато вече ще необратим процеса. Затова и много активно се обсъжда в почивните дни. Когато хората не се занимават с гражданска отговорност, се занимават както и с данъците вчера, хората почиват вече, настроили са се празнично, някои от тях вече са заминали и не са в София. Така, отчитаме, че 200-300 хиляди коли вече ги няма в София, в другите големи градове също. И просто това е идеалният момент да се прокара нещо като тоягата. Председателят на КФН обясни в една медия, го гледах, че новата система, специално съм си свалил цитата, цели превенция и справедливост, както и коригиране на поведението на шофьорите в дългосрочен план. Това е много хубаво. Само че, като се замисля на неговата институция, която той ръководи, се казва Комисия по финансов надзор. Там има финансисти. Тези финансисти имат лиценз, имат ли проучвания, изобщо на каква база решиха, че могат да повлияят на поведението на шофьорите? Ето, имат едни 700 предложения и какво още там, 50 становища, върху които ще мислят и вероятно вече са го измислили, след като в януари месец ще ни предложат някакъв вариант. Според мен няма да предложат нищо по-различно от това, което ни предложиха и досега. Те се базират на някакви данни, пак това, което съм видял в медиите, че 80% от шофьорите нямат нарушения и 80% от шофьорите ще бъдат в бонус класа. Даже вчера гледах една таблица, която много странно
беше на 1,7, 1,5, 1,3. Те между 1 и 2 прескачаха през 2 десети, а над 2 прескачаха през 3 десети. В Маловско се говоря за процентите шофьори, които биха попаднали там. Чисто статистически, на всеки, който е учил статистика, е ясно, че това няма как така да бъде. Тази таблица за мен е абсолютно погрешна, да не кажа и лъжовна. Добре, в крайна сметка, понеже те би следвало тези препоръки и становища, които ги имат и на базата на които ще правят някакви промени сега евентуално, защото много недоволство срещнаха поне до момента направените предложения по бонус малуса, такива обединения, асоциации, НПО-та като вашето, имате ли вие конкретно становища и препоръки дани към КФН? Да, разбира се. Значи те ще разгледат и вашето. В цял свят имаме бонус-малус система, която се базира на причинените виновно щети, за които застрахователът е поел да изплати обезщетение. Да, ако на това остане на тази основа, ние сме напълно съгласни. Но от тук нататък някой да гледа аз как се движа, какво е моето поведение на пътя, за да прецени аз колко би трябвало да заплащам, е абсолютно погрешно. Пак ще се върна на техните цифри. Те казват, че 80% от шофьорите ще са в бонуса. Но имайте предвид, че тази година очакваме да приключим според данни на Пътна полиция с над 1 милион и 700 хиляди електронни фиши наказателни постановления. Ако условно вземем, че шофьорите са 3 милиона, както горе-долу са, и само 20% от тези шофьори са нарушителите. Нали? Както ни казват от КФН, не оспорваме техните данни, независимо, че аз съм 100% убеден, че това не е така, но ако предположим на техните данни, то значи, че всеки един от тези 20% шофьори има минимум по 3 нарушения само за тази година. И минимум още 2 нарушения за миналата година. Значи 20% шофьори, нарушители, лоши хора, ще бъдат задължително в най-високия малус, 400%. От тук нататък, всеки един от тях, ако е вписан да управлява още 3 коли, освен неговата, една на съпругата, една служебна, още една служебна, примерно, това значи, че минимум 80% от автомобилите ще бъдат в малус класа, а не в бонус класа. Графиката е правилна, само че просто трябва да се обърне. Шефа на КФН е финансист или поне такъв трябва да бъде, би трябвало да може да направи тази сметка добре. Ако той е направил грешно, значи не му е място там. Ако неговите сътрудници са му я подали грешно, да ги уволни. Но КФН, пак ще се върна на това, не трябва да се занимава с поведението на шофьорите. КФН трябва да се занимава примерно с фалита на Олимпик. 200 хиляди българи изгоряха покрай този Олимпик. КФН къде беше тогава? Защо не коригира поведението на застрахователите? Също така, точно след 2 години, частните пенсионни фондове ще трябва да изплатят първите пенсии. КФН също е институцията, която контролния орган, който ги следи. Може ли да се окаже, че 2022 година, на 1 януари, тези фондове са празни, защото финансистите от КФН са се занимавали с поведението на шофьорите по пътя? Интересни въпроси. Аз съм сигурен, че скоро пак ще говорим по тази тема. Още повече, като видим и варианта, който ще ни бъде предложен през януари. На финала на разговора да погледнем все пак и като едно обобщение на тази година и това, което предложиха вашите приятели от Института за пътна безопасност 2020 да бъде година на пътната маркировка. Много медии дават гласност на хора, които нямат нищо общо с пътната безопасност. Само на едно предложение ще се спра от шефа на този институт, който предложи от 1 януари до 31 март да бъде подменена маркировката на цялата пътна мрежа. Аз съм съгласен, че нашата маркировка е много лоша. Аз самия, поне от 2 години, във всички комисии, където участвам, искам да се поднови маркировката. Искам маркировката не само да се подмени. В нея трябва да има достатъчно перла. Защото това е нещо, което когато седнем ние с фаровете, то отразява и ние го виждаме. Но ректора на Института по пътна безопасност каза, че от 1 януари до 31 март трябва да се подмени тази маркировка. И хубаво е този човек да разбере, че в България това е зимен сезон и тогава има сняг. Върху снега ли ще я положим? Това са безумни предложения. Щадяща се очертава. Значи зимата трябва да гледаме къде се опесъчава, трябва да гледаме къде се пръска с
тази смес, която маха черния алет, която го разтапя. Трябва да гледаме такива неща. Пролетта трябва да гледаме храстите, растителността, която пречи в завоите. И лятото вече трябва да стигнем до тази маркировка. Малко изпреварват нещата с 6 месеца и от тук нататък стават абсолютно неефективни. И като цяло искам да кажа пак, че аз обвинявам вас, медиите, основно. Давайте, лице, очи в очи, обвинявайте ни сега. Защото за състоянието на пътната безопасност са виновни медиите. Най-виновен в България е законодателя. Но законодателя може да е невежа в тази тема. Все пак това са политически фигури, които вота на народа е избрал. Но вие, медиите, давате гласност на кресливи хора, някои от които откровенно живеят от жертвите. Други са били на бивша държавна работа под фуражка и сега някъде трябва да им намерим топло местенце. И тези кресливи хора, които нямат представа за какво става въпрос, в един момент излизат и ни учат как да си караме колите или камионите безопасно. Ето там идва грешката. Ако попитате бранша, много бързо ще получите много правилни съвети. Както аз преди малко ви ги казах. Питаме и вас, и бранша питаме. Ето както ви казах. Първо чистиме пътищата и опесъчаваме. После махаме растителността. От 1 юни правиме маркировка. И на 1 септември ви гарантирам, че жертвите ще са поне с 50. Поне по-малко. А ако направиме и пътищата, ще отидат много по-малко. Благодаря ви. Само да пожелая весели празници на вашите зрители и се надяваме другата година, 2020, да е много по-успешна от тази. Христо Радков от Българското обединение на шофьорите новините.